И здравейте, пичове, в момента продължаваме играта. Предишният клип леко бъгна. Извинете за това. Сега съм леко притеснен пак да не бъгне. Така да, спра радиото. Тъй де, предишният клип да надявам се да ви е харесал. И аз надявам много. За протокола, моят приятел няма може да снима повече в FIFA 14. Не, че не може да снима, просто е на море. Wow. Yeah, man. Yeah. Как ти нигата, брат. Окей, мен. Добре. Так. Паваш? Аз се качих. Мога. Обещето. Как ти да? Yeah. 2 от цели 100, брат. И аз прицелим. Тъйде. Къде е? Така. Ще можем да се качим пак. О, да. Дай, пак. Мома иска как се качу. Тъйде. Значи това е кола. Омага, това от кога има храсти, Омага, нищо. Влизаме. Чум. Къде? Коя територия? Drive to East Los Santos. Кот кажеш? Шейк, знам, че трудно карам. Знам, че ми е трудно да карам. Май. Сори за цензурата. Стю генгста. Без изкак сгазих с полицаи. И не ме гонят. Тъйде. Данчо беше. Стоп ти за малко. Аз тук забравих нещичко. Гонят ме една звезда. Интересно. И как се че? Ще се обя. Майко, спри самолеца. С хора съжалявам, че... Даре чухо. Хора съжалявам, че се чета, ма... Нищото не мога да... Порез. Добре. Тихо. Тук съм снимал плюс. Добре. Да не се издава звук. Добре. Научваме да ги прибием тез. Аре, кой искаш? И ти ли се смъркаш? Нали смъркате? Също вона смъркам. Тъйде. Тя само ги насмърках, да не ма подгонят. Там просто трябва да се прескоча като най-голямата печага. Тъй. Ще мога ли? Да. Гати прозрачната мрежа. Имам $98. Омага, тако аз ли съм го отрушил? Бега. Пък. И аз защо ли тръгнах от тук? Благодаря ти! И за ко ме нарича тъй? Искаш нищо да смърмучкам. И майко, тази кола много гадни дрифтове, брат. Управлението е много гадно. Стю генгста. Така, стю генгста, брат. Преди късно.
Ай, чао. Хора, нещо тази мисийка не ми стигна. Така че, смятам да направим още една. Насам да е набързочко да направим. Окей. Да. Да. Трябва после да идем на фитнес. Супер, ти трябва да го скара да го вкара, нали? Толкова ми гепи колата, е. Та играш ма... Майко!